Здравейте, приятели, аз съм Александра и може би виждате промени в мен. Къса коса, но надолу си е дългата. Ето. Така, вече имаме малки промени в моята стая на мама, защото вече имаме нещо като... не знам как да ви го кажа. Тук мама се гримира и такива работи. Така, това тук е за шноли, това е за ластици, а това ми е една шнолка. Това тук е гланц, това... Ох, забравих по името. Това ни е едно сейфче, които се държи монети, които са от други държави, старини и такива работи. Така, един мой ластик. Тук имаме клечки за уши и лъкчетите. Това ми е четката, а това ми е огледалото. И така, сега ще ви покажа по принцип какво правя на това нещо. Така, сега. По принцип, като стана за училище, понякога си вързам косата и взимам тук ластици. Този ми е ежедневния ластик, с който си вързам косата. Това ми е гланца, само да ви поставя тук. Имам една поставка, където не знам как се използва. Пътна телефона. Добре, няма да ви слагам на поставка, ще ви слагам ето. Затворила съм си аз една поставка. Така, ето го гланца, който е такъв лилав. И мирише уникално. Направо уникално. Така, винаги като стана за училище, като си измия зъбите и си облека дрехите, се пръскам по косата с това. Не знам, просто искам косата да ми мирише по-добре, защото аз скъпа... Кога скъпвам? Вторник, тялото. Четвъртък, петък, събота и неделя. Да. Не се къпа сряда и понеделник. Така, сега. Огледалото най-често го използвам, защото то ми е винаги... като стана и на него най-много време прекарвам да си реша тук косата. Разни такива работи. Защото аз, съм с боядисана коса в червено. И ми отнема много време да е такова, ако вали дъжд навънка. И точно на този ден съм си боядисала косата и трябва да отида на училище. Трябва някакси да се вържа, така че да не ми се намокри, да ми се изтрие тази част с косата. И да, това нещо е лъкочистител. То всеки знае, че е лъкочистител, освен мъжете. Така, него не го използвам, защото аз не се лакирам, освен ако не е за, например, сватби, първи учебен ден, последния учебен ден, празник в училище, бал или нещо такова. Така, клечките за уши винаги като излезна от банята си ги чиста с клечки за уши. Тук не си ги чисти. Лудите хора! Така, те струваха едно левче. Чипс! Баба ми е купила чипс. И балони! Добре. Тези клечки за уши са на Ева София, да. Струваха едно левче. И лъкочистителът струваше едно левче. Така, сега ще ви кажа колко струват. Това нещо тук струваше 2 и колко беше? 2 и нещо. И аз не помня, отдавна си го купих. Путнах се от стойката. Аз тези две фибички ги използвам за стойка, защото са ми по-удобни. Но сега нещо се развали тук. Добре.
принцип масата е от ореса. Ето тук. Го залепа пак. Така, това нещо струваше 1 левче. И отзад пише инструкции някакви. И аз не знам какви са. Извинете, тук не се вижда. Така, четката за коса, не знам откъде съм си я купила. Средства за косата винаги. Така, това и другото, което беше червеното, но телефона съм си го сложила на него и става лошо, ако го махна. Това и другото, това струваше 2,50, а другото 4,50. Огледалото сме го купили от мола. Да, и то струваше, защото от две страни е по-голямата и по-малката. Струваше 7 нещо, 7,50, защото е много издръжливо. Така, по принцип това бюро с гъва на 2. И да, и става така, че да заема по-малко място. Но аз винаги си го държа така. Макар че го имам от по-малко 3 дни. Така, общо взето, това беше. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, го харесайте. Искам да чуя вашия глас под формата на палец нагоре, т.е. И се абонирайте отдолу под клипа. И не забравяйте, като се абонирате, да натиснете звънчето. Да, натиснете звънчето. Чао, хора! И чакайте и другия клип. Чакайте да ви кажа какъв ще е другия клип. Другия клип ще е направи си сам с моята майка. И да, чао! Абонирайте се и харесайте клипа. Всичките.